Вярата е светъл покой, преди да се случи чудото. Не бърза, не настоява, просто знае. Тя не търси шум и доказателства, просто е там, като тиха котва, която държи небето. И когато всичко изглежда спряло, тя диша кротко, вярата е началото на всичко, което предстои. Вярата е началото, просто знае. И когато всичко изглежда